Здравей, Рени, ще ни разкажеш ли какви са твоите цели и мечти в живота? Когато бях малка, след една болест, която прекарах и след която бях много вдъхновена от това как лекарите ми помогнаха аз да оздравея, моята цел е един ден да стана лекар и да помагам на хората да живеят един по-спокоен живот. Един ден да помагам не само на деца, ами и на много други хора да се чувстват по-добре. Кои са хората, които те вдъхновяват и през всичките тези години не спират да те подкрепят? Аз съм изключително щастлива и благодарна, че в живота ми има много такива хора. Благодаря на ментора ми, Рейни от Русе, благодаря на учителите ми, благодаря на прекрасните хора от Unicredit, които също вече трета година преследват заедно с мен тази моя мечта, така да се каже, и ми помагат аз да вървя по пътя към сбъдването й. Не на последно място, благодаря и на хората от операция Плюшено мече, които също знам, че вярват в мен и ми помагат също изключително много.